Небесни Татко, пред Тебе си може в този вечерен час. Благодаря Ти, Боже, ето в края на този ден отново можем да съберем в Твоите ми свети, Господи. И отново, Татко, разсъждавам от Твоето Божие Слово. Благодарим, Татко, за вечен живот, който Ти ми чизи в нашия Господ Христос. Благодарим Ти, Боже, за всеумятите в небесата и ние ще бъдем при Тебе за при цялата вечност. Благодарим Ти, Господи, Боже, за човеците ми, които казват Твоите апостоли. Дома на отца ми има много обиталище и аз съм да приготвя място. И като направим място, ще дойда да взема там, където да бъдете и Вие. Господи, Боже, наистина. Ето виждаме стъпка по стъпка. Всичко да се случват войни стухове, земетресения, наводнения, глад, мор, трусове, отвлечения, заблуди. Твоето слово идва на място, Господи Боже, и се изпълнява. И Боже, наистина помогни, да ти останем верни до край и като апостол Павел да може да кажем ден. Подвизах се доброто транстване, пътя свърших и вярата пазих. Сега ти моля, Татко, благослови Словото си и нека Словото да не се върне празно, но да извърши това, за което изпраща час. В името се моля, Господи Боже, сега Словото Боже, не само всеки човек, всяко Божие Слово, благослови Словото си, благослови нас, Татко. Нека, Татко, да бъдем отворени, да чуем Твоето Слово, не се да го живеем. В името се моля, Твоя Боже. Амин, Татко. Амин, Боже. Слава да бъде на Господа. Днеска темата ми е така, едно предизвикателство, мака е така. Това е лично към всеки един. Не се примирявай, не се задоволяй с този живот, да търси вечния живот. Ще кажа защо. Така, много пъти имам разговори с хора, които са невярващи хора, хора, които са успели така в този свят и имат така амбицията да кажат себе си, че са успешни като хора. Обаче, след и слушам, им после им говоря за вечността и някак виждам едно самодоволство от тях, че са успели. И едва ли тази самогледа погледа им. Едва ли казват, аз кажа, че съм добър човек, направил съм всичко необходимо за семейство, дом, деца, работа. Да, това са добри неща. Но би било жалко, ако човек премине през тази земя като пътник и в крайна неща пропусне истинската благовест. И наистина, зато Исус предупреждава Словото Божие. В Йоан 14:6 ще стиховете и след коментар ще кажа после. Казва така: аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца освен чрез мен. Сега той е пътят, по който трябва да вървим. Той е пътят, който трябва да вървим. И този път той обеща да бъде с нас. Той казва Словото Божие: и ето аз съм с вас през всички дни, до свършиха на века. Значи, пътят, който има да завървим, понякога може да е труден. Словото Божие казва да носим кръста всеки ден. Ще има изпитания, ще има много неща в този свят. Но, когато той е с нас, всичко става по-леко. В Словото Божие апостол Павел каза, Римляни 31, ако бъгат към вас, кой ще бъде против вас? Сега дума. Той след трябва да бъдем с вяра в Господа. Да знаем, че той винаги с нас и той е до нас. След това, Деяния 14, самия Петър, когато на 50 са правиха едно чудо, направи Бог с тях. Бяха Петър и Йоан, отидаха пред храма, имаше куц човек, който беше куц от детинството си, и когато той искаше хляб, искаше пари от тях. И те му казаха: злато и сребро нямаме, на каквото име тати наме. В името се стани ходи. И той с човека стана да ходи и почна да скача. И те в един имаше голяма еуфория в храма. Хората го познаваха, той се там и просеше пари. И в един бяха да стана да ходи. И тогава началото всички се радваха. Но малко по-късно хванаха наши хора, Петър и Йоан, ани сега зандана, бой, казаха: почне да върши тези неща. В чей ми говори така? И тогава Петър каза: и няма друго име дадено, чрез което да спасим. Няма друго име. Това е именно само Христос. Вижте сега, много важно, човек при мен през тази земя да има ясна цел. Да има ясна цел, какво вярва, какво следва. Ще кажа защо. Много път се казва, ако животът на тази земя е път, помисли къде е край на този път. И наистина това е много важно. Ще кажа защо. В Словото Божие казва така: самият Давид, бидейки цар, вижте кой искаш той сега. Едно не съм поискал от Господа, това ще търся. Да живеем в дома Господен през всички дни на живота си. Дома Господен. Тук говоря за трудните ли? Тук става дума за Божието присъствие. Да живее с Бога. И казва така: за да гледам привлекателността на Господа и да го деля в храма му. Да храма. Сега Давид каза: искам да бъда с него. Ама на тази земя съм стар. Той знае, че тази земя, която притежава, това е временно. Той иска да бъде с него завинаги. И наистина това е много важно. Та не ми ясна цел, с колко иска да бъде със света или с Бога. Знаете, понякога, познавайки хората този свят, правят всичко възможно да живеят повече по-динамично. По-малко спът, повече се буди, се движение, да имат повече преживяване на тази земя. Едва не живота е един купон, който трябва да живее. Обаче не може да види, че отвъд това може нещо. И именно на тази земя това е прехода към това, към важното. Но хората, които познаваме Господа, знаем, че са си пътници. А хората, които не познават Господа, за тях това е всичко. Това е разликата. И сега,
В Филипяни 4:19 самия апостол Павел каза така относно нашите грижи снабдяване. Ще казва, защото всеки един човек работи, грижи са, това са естествени неща, естествени нужди. Но Словото Божие ще казва, не се притеснявайте. Какво ще идете? Кой ще пиете? Кой ще мъчите? Търсите така поради Него царство. Всичко останало Бог ще го прибави. Така че наистина това е истината. Важно е да поставим Бог на първо място. Другите работи, които са необходими, Той ще помогне. В Псалом 37:25 казва така: млад бях, остарях, не видях правен неоставен, нито потомство да после хляб. Значи виждаме тук, че не само за самия човек, ами за семейство, за потомство, Бог има грижата. И това е нещо много интересно. В Филипяни 4:19 апостол Павел каза така. Той каза към една църква, към ние християни. Но днес и към нас, ние сме също вярващи в Бога. И това слово го приеми за нас. Каза така: а мой Бог ще снабди всяка ваша нужда според своето богатство. Мой Бог ще снабди всяка ваша нужда. Така че Бог, този, който прави небето и земята, той има наистина винаги чудесни неща за хора, за творението си. Той казва: погледнете птичките, цветята, Бог за цялото творение. Ние имаме зор, виждаме неща около нас, а Бог над всичко и Той във всичко. Значи може да представите за колко нещо, велико нещо ще говорим. И той великият Бог е нашия баща. И така няма да се представяш. Никак няма да се представя, никак няма да забравя. Сега, но важното е нещо друго. Бог са нашия зор, нашия поглед, нашия мир да бъде от това нещо, от този свят. Сега хората този свят гледат света. Първо сега ще кажа, представете си невярващи, кой иска сега? Семейство, дом, деца, кола, пари, богат. Това са неща, които са в този свят, който би искал всеки човек да има. Обаче, когато ще приеме Бога, вижте, тези са най-важното. Първо най-важното да има Бог. След това всичко останало, като наистина придобивки, като нещата, Бог помага на човека. Но вече имаш сърцето си мир и знаеш, че имаш вечен живот. И това е важното. И в Колосяне, самия апостол Павел вече каза в Колосяне към вярващи тогава. Това слой и към нас днес. И тъй, ако сте били възкресени заедно с Христа, търсите това, което е горе. Значи, мислете се горе, там, гдето се иди Христос отдясно на Бога. Мислете за горното, а не на земното. Значи, мисълта е, вижте, тя вижте, че си преходи на тази земя. Мисля, така, че ето, ден след ден, стъпка по стъпка, Словото се изпълнява. И живота преминава. И дали сте бил цял човек, да ви кажам, дали сме само с носталгия, че нещо ще заменим. Въпросът е такъв, че човек трябва да знае, че това е един път, който има да извърви. От теб дали си как ще извървиш. Дали с горната дилата глава или ще се вървиш надолу, ще кажеш: живота се минава, всичко се на вятъра. Преди време имах един колега там, който прави първи заварчик, и неговият комец беше много богат човек. И той много пъти така, аз още не бях невярващ, и той говори за него, че бил много богат, но бил така съснат. И правил някаква вила горе, и той му заварял там прозорците и не получава инфаркт. И каза така, след беше изкривена така цялата една страна. И аз казвам, че той заминава. И отивам в болница при него, така малко да проблема. И той ми каза: Германче, и нека се оправи, там на парапета има там една заварка направиш. И той заминава и продължава да мисли за това, което ще прави. Кой съм да кажа? Ума на човека е там, тук. Биле така, че където са кроищите, там ще бъде съседите. Значи него са кроищите на земя. Къщата, вилата, там прозорците, той поса. И ако човек премине през тази земя и не помисли за после, жалко за него живота. Жалко за него живота. Човек има време всяко нещо. И сега казва така, има време всяко нещо и срок за всяка работа под небето. Време за семейство, време за работа, време за Бога, време за приятели, време за това. Всичко има време. Знаете, когато учих в Библейска академия, проповедника, който каза така, представете си, каза едно колело с спици. Виж колко много спици има. Когато всички спици са поставени като хората и се изпълнят добре, и колелото върви добре. Когато една спица, само една спица нарушена, цялото кола почна да хлопа трака. Така значи, семейство, деца, работа, църква, всичко. Това са всичко спици. И когато едно от тях е нарушено, на сметка на другата, да почне цялото колело на живота понякога да куца. Важно е наистина да поставим правилните неща, правилните места. Бог, църква, семейство, работа. Това са нещо, които са да има време на всяко нещо. Сега ще кажа, защото понякога хората поставят нещо на друго. Казват: аз трябва много да работя, да правя пари. За сметка това загърба църква, загърба семейство, загърба много неща и прави пари, обаче губи всичко останало. Коя е пайдата? Да е много важно да поставим правилно нещата. И сега, Словото каза горното. И животът е скрит в Христова Бога. Това е едно знание за нас. Истинският живот, нашия живот,
е в Христос. Как е така Христос? Е така, ние сме Христово тело, глава на това тело е Христос. И сега ние да земя, се виждаме като какво творим, но Бог не вижда като цяло, като завършене. Ние сме вече при Него вечността. Това е важно. Ние имаме път, който трябва да вървим на тази земя. Но Бог е вечер. И Той вижда всичко днес и сега. Така да не се притеснявай. Не си спокой, всичко в Него ръце. Сега, апостол Павел казва, мислете секундата, не земната. На тази земя ние сме като пътници, които минават, но истинският живот е там. Филипяните 20 казва така, защото нашето гражданство е на небесата, откъдето очакваме спасение. Там е истинското гражданство. На тази земя сме хора, които наистина и да ми се отиме. Сега, там е истинският живот. Тук са пътници, с които вървим и потом към вечността и към небето. За мен Петър казва, че сега в послание казва така, възлюбени, умоляваме като пришълци чужденци да се въздържат с Христа си. Един стаси, които са в този свят, като чужденци на тази земя. Казва, умоляваме като да се въздържаме. В този свят винаги ще има изкушение. Винаги ще има нещо, което ще мислим, че сме пропуснали. Но разберете ме, имаш много важно, много ценно. Това е Христос. Това е благата вест на Христос. Те идва при всеки човек. Евреите 15 така, ако днес чуете гласа му, не закоревяйте сърцата си. Значи, какво значи това? Не се че не го чуваш. Бог идва, Бог говори винаги. Въпросът е, човек трябва да не мога да чуе Бога. Да, той понякога не говори с глас. Говори понякога чрез обстоятелства. Може да чрез жените, чрез мъжите, може да кажеш чрез приятелите, чрез някой брат. Бог винаги знае как да направи нещо. Така ще да го разбереш. Винаги знаете препредим. Въпросът е, в каква позиция си спрямо Бога? Кой е Бог? Някой ръката, там има някой там горе. Това не е вяра. Ама някаква сила била там горе. Това не е вяра. И трябва да знаем, че Той е създател на небето и земята. Той е алфа и омега, началото и край. Този Бог, който няма начало, няма и край. И никой няма край. Той, за който държи цялата си на своите ръце, това е нашия баща. Ние сме негови деца. Това трябва да винаги в съзнанието е. Ние сме негови деца и така, никой не търся, никой не забравя. Трябва да има сигурността в него. И сега, в Деяния казва така, виж сега. Апостол Павел винаги пред Ареопага, пред много хора, които бяха набожни тогава, той не отиде да каже, вие вярвате в фалшиви богове. Той не казва такова нещо. Виж сега, понякога много пъти грешка, когато някой примерно мусулманин или буддист или какъв да е, вяра в своя Бог и не казва, ти не вярваш хубаво. Остави човека с вяра, който си иска. Ние сме готови да му кажем за нашата вяра. А той сам трябва да прецени вече, кое е истина, това, което вярва той или това, което вярва ние. Исус Христос не се занимаваше с религията на хората, там на другите религии. Той говореше истината. И когато говореше, хората сами избираха. Винаги имаше които да вярват, имаше които не опонираха. Така и днес. Ни на сила, никога на сила няма за един в рая. Не може да покажем на хората, кой е Христос. Всеки сам да направи избор за себе си. Сега тук виждам Словото Божие така. Апостол Павел каза, ще говорят, когато има една табела на непознатия Бог. Или сега дума, този Бог, който вие не познавате, аз го познавам. Искам да се запозная с него. И кога се вижте, той каза, виждам как че си много набожни. Да, те имаха много богове, те цяла не се занимаваха. Спориха помежду си, може той не спореше с тях. Те просто не изявят истината и казват така, вижте каза. Бог, прочее, дай ще прочеш, още пренесих. Днеска ще говори каза непознатия Бог. Онова, на което се кланяте, без да го знаете, той е проповядан. И каза така, Бог, който е направил света и всичко, що е в него, като е достоен на небето и земята, не обитава в ръкотворни храмове. Нито му са потребни служения в човешки ръце. Като би му нужда от нещо, поне сам той дава на всички и живот, и дишане, и всичко. И направил от една кръв всички човешки народи да живеят по цялото лице на земята, като им е определил предначени времена и пределен за срещите им. Защо? За да търсят Бога. Целта, тук заключава в един стих, целта на цялото творение е всичко така на човека Бог е помислил да търси Бог човека, а човека Бог. Значи виждаме, че Бог обича хората, сатология с наистина Словото Бог началото Бог направи човека правилен, но те намериха много измишления и се грешиха. Но като цяло Бог обича и Бог даде Христос именно пред това да могат хората да бъдат спасени. Но пак това е личен избор всеки човек. И каза така, относно Бога, защото в Него живеем, две се сме в Него. Значи няма как да дадем Бог. Бог не е въздух. Бог е наистина над всичко и Той е навсякъде. И няма място къде да не е. Аз много пъти говоря за това нещо. Сега, важното е всеки един човек, който преминава пред тази земя, да потърси Господа. И Бог не се кривише. Бог не стои някъде. Много пъти като се смея на жоманка, на криеница. Криеница и минава и натърси, нали,
всеки се крие, така ще да бъде намерен. Бог не се крие от хората. Бог иска хората да го намерят. Сега, за жалост, има разлика между 2000 и днес. Тогава Христос беше след тях. Те го следваха, те чуха Словото Божие и те избираха да вярват, да не вярват. Сега днеска ние не виждаме Бог, но Словото Божие е при нас. И че Словото Божие, че Святия Дух, Бог отново иде при хората и ги кани. И наистина това е отново възможност за всеки човек да потърси Господа да спасим. В Римляни 20 Словото Божие казва така: неговата божествена сила се вижда ясно и разбираемо чрез творенията, така че хората остават без извинение. Значи, като виж цялата Вселена, планините, океаните, моретата, всичко това около нас, звездите, луната, слънцето, всичко виж, разбираш, че има един, който е над всичко нещо. Има един разумен, който е направил. И този разум, ако мога да разумен според този свят, това е Бог. Той е над всичко е в него. Слава да бъде на Господи. И тук наистина Божията воля е всеки един човек да замисли, да го потърси. Еремия 29 казва така: и ще потърсите, и ще ме намерите. Значи, че първо инициатива трябва от нас, не да го потърсим. Ако и той да натърси, може да дам всичко страна, че той продължава да търси хората. Значи това е нещо от двете. И той да търси, от нас ние да го търсим. И тогава става вече наистина спасението, когато намерението. Еремия 29 казва така: и ще ме потърсите, и ще ме намерите, когато те потърсите с цялото сърце. Сега, важно е да не търсим Бога само за нашите физически нужди. Това е много важно. Защо? Когато човек изпадне в някаква нужда, било болест, било страдание, било недоимък, било нищо да първата дума: о Боже, помагай, Боже, помагай. Обаче виж сега, Бог е навсякъде, но Бог са хората да при него не само това, когато имат някаква нужда. Той е готов, разбира се. Бог винаги отликва. Бог иска неговото творение да ида при него винаги, на всяко време, на всяко място. Вижте, може да имаш някакви проблеми, може да имаш някакви нужди, но иди при Бога. Разговаряй с него, общувай се с него. Аз много път съм казал: представете си, имате деца, имате внуци, примерно. Идва сега, те ти казват: мамо, тати, дай ми 5000 лева. И ти ме се бъркаш там, там скъта на кой, даваш му ги. То се минава 5 месеца, не се обажда никога. След месеца пак ида: абе, тати, дай още 1000 лева. Видимете, ако е само за пари, ще кажеш: това дете мен не му обича. Той да само за моите пари, само за моите ресурси. За жалост, понякога ние идем при Бога по този начин. Ако идем при Бога само: Боже, дай сега ти, Боже, дай, но че Бог не иде до мраз. Бог иска неговите деца, неговото творение да общува с него. От Словото Божие казва: когато се молите, влезте в скъсна стаечка, говори на Бога. Той ще те чуи, ще отговори. Така че Бог иска да има взаимоотношения. След като се бориш, благодарим за този ден, който е бъдал, за семейството, което е дал, за децата, които имаш, за здравето като цяло. Има толкова много неща. Ако нещо искаш да приприемеш, помоли се Бог да е мъдрост да го направиш. Или да направиш. Зависи, Бог дава мъдрост неща. Така че, нека когато опарим на него, когато се борим, по този начин ние показваме нашето доверие в него. Бог не е всичко, но Бог седи да му се доверим, да му се доверяваме. Слава да бъде на Господа. Ефесяни 3:20 казва така: Бог може да прави несравнимо повече, отколкото искаме и не мислим. Много повече. Значи, понякога ни казваме: Господи, искам толкова. А Бог казва: чакай. Аз съм приготвил за себе нещо много по-голямо. От тебе си иска да случва вярата, аз знам какво да дам отвържа. И сега, в Йоанна казва така: когато говорим за Бог, неговата любов се вижда в това, че той даде сина за нас. Най-силното. Представете си, това е твоето и те. Значи, Бог казва, че значи, се човек може да обичаш нас, може да си, значи, че да обичаш още повече. Бог е правил така, че именно детето, там, където е най-милото, Бог даде жертва за нас. Това показва колко сме ценни пред Бога. Той даде сина за нас. И понеже каза така: аз, който дадох сина за вас, как не ми хвидал за нас всичко? Тук говори за Божията голяма безусловна любов към творението. И каза така: защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, за да не погине ни един, който вярва в него, но да има вечен живот. Виждате коя е целта? Целта е вечността, не за тази земя. Понякога хората затварят в това да бъдат богати, да бъдат щастливи, да бъдат успешни, да имат всичко на тази земя. Обаче Бог каза: чакай, тези неща аз ще ги дам. Има нещо, което е по-ценно. Има вечност. Просигни се, хвани се за нея. Тя е по-ценна. И аз много път съм сказал: знаете, мисля съм сега, след 20 години, примерно, няма да откажа в небето, така превярвам. И в един, знаете, когато погледна назад, ще видя колко много ще съм направил, които се няма смисъл за там.
колко много пъти съм пропял времето си в неща, които са били ненужни за там. Но така ли, хората сме на тази земя. Но Бог иска, живейки на тази земя, да мислим за небето. Там ще видим вечността. Сега човек към те неща, вижте, човек живее на тази земя, към 60-70-80 години. И прави всичко възможно да живее по добър начин, да се устрои живота, да има всичко необходимо, да за тази земя. А там ще бъдем цяла вечност. И би това човек да каже, Боже, помогни ми да разбирам как да живее така, че не се когато ти да кажеш, ела добри верни слуго, ела моето момче или моите дъще. Сега дума, Бог нас спасява по благодат, по милост, но живота ни, който живеем, трябва да показва, че искаме да бъдем с него. И ще помните, словото бъде, когато ангел Лот. Лот е бегай за живота си. Бегай за живота си. И жената каза, помнете Лотата жена. Какво да помня, аз не знам мъжа името. Те не дали името, знаете също кое да помним. Те тръгнаха. Лот, жена му и дете му щири. Зетите се присмяха. Казаха, не може да ви нещо. Тръгнаха. Какво стана? Бог каза, върви напред, без да греш назад, да не погинеш. Лот вървиш напред, знаеш назад, нещо става, знам, не гледа. Дъщите му и те. И жената се обърна, да е коста къщичката там. Къщичката. Колипката какво става? Има нещата, които там напазарил, кой има семейството покъчена. Остана там на буца. Човека ми каже, никога не дейте правите компромис с този свят. Той свят може да виж много неща. Продължава да представя Господа и каже, Господи, искам да бъда с тебе. Помагай ми, ти знаеш нуждите ми, знаеш потребности ми. Всичко е пред тебе. Така че, нищо този свят не трябва да държи, как да кажа, едва не отговорни, това, което има, едва не неприемно ще трябва да се обогатява все повече и повече. Ще кажа, защо в Екклесиаст притчи казва така, както ада няма мъста, така и човечето око няма света. Човек, който има едно, иска да има две. Този, който има две, иска да има пет. Който има пет, иска да има 10. Това е човешко, съвсем естествено, но словото бъде предупреждава, ще казва така вече. Не опай на насилие и се надява на съветно на богатство, на родителство. А ако се умножи богатството, не прилепвайте сърцето си към него. Сега съвсем нормално, примерно някой имала богат роднина, родителя занимала, днеска учила владика, имала пари, оставя за него. Това е друго. Въпросът, но не прилепай сърцето си към тези неща. Така че не се иска да кажа, трябва да пази човек себе си, да знае, че Бог е този, който не си знае всичко и няма да остане да не забрави. Сега, искам да проживам съвсем. Сега, когато говорим за това, че Бог и днес търси хората, това е много важно, ще ви кажа, защо Бог, когато създаде Адам и Ева, и те като се грешиха, той не се отказва от човека, вижте, той ги изгони, но не се отказва от тях. Бог по-късно даде, знаете, чрез Моисей даде закона, сега да ги обоздай, да им покаже какви трябва да бъдат. После по-късно чрез пророците за Христос дойде Спасител, отново за човеците. И целта на Бога е хората, които преминават през тази земя, да почнат да разсъждават. Да знаят, че има Бог, който ги обича. И един Бог, който иска да ги върне при себе си. Но вижте сега, в Словото Божие каза Йоанна 10:10, къде се идва да откранем закони да погуби, това е дявола. Той да без да оканиш. Понете света. Убийства, кражби, изнасилване, грабежи, проституция, наркомани. Ако почнем, ще видите списъкът твърде голям. Посетите новините, ще видите толкова много лоши новини, нещо, което е нещо хубаво. Всичко това е дявола и грехопадението. Обаче, на фона на този свят има една надежда, има един път. Това е Христос. И Словото Божие какво се сява? Летописът така. Защото очите на Господа броят по целия свят, да се показва той мощен в помощ на тези, които са предадени на Него. Сега дума, Бог обикаля и днес. Търси сърца, които да го търсят. И когато човек търси Бога, макар да не го види реално, каже, Боже, ако теб тема е елах моят живот, помогни да те позная, искам да приема. Непременно, кажеш тази молитва, знаеш, че Бог ще дойде в твоя живот. 100% няма да остави. Бог не се криви, казах, но въпросът е да имаме сърца да отърсим Бога. В Псалмите казва така, Псалм 14. Безумният рече сърцето си, няма Бог. Много пъти, знаете, хората, които хубаво живеят съзнателно грях, вършат много подни неща. Казват, няма Бог, кой ще бъде сирия? Аз си правя, който си искам, никой не може да ме бутне. Аз съм разговарял с много хора, които са били в съдържанието, имали са големи въртове, много пари правят, който си искат. И още никой, казват, няма къбо, аз съм тоско сега мой, мой, никой не се притеснява за тези неща. И да време, когато Бог се месеца, виждаме, че тези хора повече ги няма. Що? Дед каза, не ставай прекалено зъл, да не би да излиш плодът на годиници. Значи виждаме, че ако Бог има за тебе 70-80 години на тази земя,
Ако почнеш да ходиш по лош път, може да си половината. Така за Бог. Така че важно е как живеем ответено. И каза така, поговориха за историята за дела. Няма кой да прави добро. Сега дума, а този човек, който не познава Бога, няма критерии за добро. Него критерий е той. Той, който мисли, че е добър, той е стандарта. Обаче, ще кажа, Господ на небесата, на човешката да. Господ никна. И какво стана? За да види, има ли някой разумен, който търси Бога. Виждаме Бог да тича, Бог деда. Има някой, който да тича, да търси Бога. Помните първият Ной. Цялото поколение беше само грях, намери един правилен Ной. Жена му, 3 сини и 3 дъщери. Направиха ковчега, кораба, влязаха и Бог ги спаси. Кой съм не каже? Бог е готов винаги. Когато викат към човек търси Бога, той е готов винаги да го избави, да му даде вечен живот, да го приеме. От нас иска наистина да бъдем разумни, да живеем ден за ден за този свят, но да знаем, че има Бог. И този Бог има нещо за нас. И това, което има за нас, е много по-силно, отколкото света може да даде. Самия Христос казва Словото Божие. Какво ще се ползва? Ако спечелиш богатството на цялата земя, а загубиш живота си, какво ще дадеш земя на душата си? Представете си, от тя става съсед душата на тигилка, да се създадат всички царства на цялата земя. Кое е по-ценно? По-ценно е живота. Ако няма живота, нищо няма да ползват тези неща. Така че това е важно. И сега, казва така, безрадвани всички, които беззаконстват, които изпреждат людите ми, които идват трябва и не призвават Господа. Безрадвани са. Значи, би било, не е естествено човек да премине през тази земя и да не търси Бога. Това е страшно. Вижте сега, в Псалом 33, отново говори, че Бог вижда и знае всичко. Сега, ние казваме къде е Бог, някакси не може да нашите очи и някакси едва не живеем така. Уж вярваме в Господа, ама качели сме сигурни, че той не вижда. Бог е навсякъде. И това е навсякъде, това има двустранно значение. Първо, че Бог вижда всичко. И второ, всичко става пред Него. Когато да върши на тази земя, правим пред Бога. И Словото Божие казва, че Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки чеда. И злите добрите, Бог ги наблюдава. Нещо е мокаралата, Бог на съзидите. Вижте, Божията воля е всяко едно човешко творение се обърне към Него и да се спаси. Това е Божията воля. Сега днес виждам някой върши зло. Той така друга стана бариерата. Прави много неща. Но, ако сещи Бога, ще виж как Бог ще го промени и ще стане добър човек. Аз съм виждал много хора, които са били в другата крайност, как един по един се обръща към Бога, когато Бог ги докосне. Така че, мога да кажа, че човек като творение не е лош. Лош е господаря. Има Бог, има и дявол. Когато човек с Бога, Бог наистина го благославя човека да живее праведния живот. Обаче, когато човек е без Бога, дявола руши. И сега е важно да разбираме тези неща. И казва така, от местообиталище, той гледа на всички земни жители. Онзи, който се за сърцата им, който познава всички пътища. Всичко става пред Бога. Никой не може да излъжи Бога с нещо. Сега, от друга Словото Божие, във 2 Петрова 3 така, че Бог не забравя това, което е обещал. Не забравя. Сега ще кажа, защо. Много пъти хората казват, света както е бил, така се отива. И да изчисляват. Така в 6-7 хиляди години. Така света ще векува, ще милиони години, милиарди. Няма такова нещо. Словото Божие казва, идва един първи, един последен. И тук обаче въпросът е за нас като хора, които идваме си от теме, какво ни казва Словото Божие? Господ не забравя това, което е обещал. Кой е обещал Бог? Обеща вечен живот. Исус каза, дома на отца ми, има много обиталища, отивам да я приготвя място. Като прави място, ще дойда да взема там, където съм за бъде тебе. Това обеща Господ. Небе. И после каза, но заради вас търпи дълго време. Понеже не иска да погинат някой, но всички дадат на покаяние. Вижте, Бог, живеем във времето на Божие дълготърпение. Никой не може да каже, Бог кога ще дойде и ако отиде Бог, Боже, ще дойдеш сега. Бог е извън времето, но Бог може да е винаги, когато я реши. Бог е суверенен. Така че от нас иска да живеем живот благороден пред Господа. И Бог, когато дойде на земя, да е Неговата воля. Ще вижте, в Тимотей сега казва така, относно Божията воля за хората. И наистина Бог разсигне времената, ако мога така. Разсигне времената с цел да може хората да спасят. И казва така, това е добро и благоприятно пред Бога нашия Спасител, който иска да спаси човеци и да усилно да познава на истината. Вижте, истината е много важна. Истината е, Той е Създателя, Той е Твореца. Той е направил на нас като хората. Той е гранчаря, ние сме като гената. И казва така, че после целта е всеки един човек да разбеше
сам по себе беше грешен поради греха на Адам. Но има път на установяване чрез Христос. Това пък и ще познаете истината, и истината ще прави свободни. Това е истината. Истината, че има един, който обряза нашите грехове, възкръсна нашето оправдание и той, който им дава вечен живот. Словото Божие каза, защото всеки, който призве името Господне, ще спаси. И сега идва въпроса. Има хора, които се задоволяват с това, което са на тази земя. Но има и друг тип хора, които казват, искам да разбери нещо, има ни повече. И това са двата вида. И има нещо, което наистина дава на хората, наистина, когато човек търси Бога, Бог дава наистина, така къде, задоволява ли описване. Почва да ти дава откровение, че има неща, които са извън това, което виждаш. Но нещо, което те може да вижте. В Словото Божие казва така. Ще прочитам Псалом 27:8. Това са псалми, които насърчават хората да търсят Бога. Псалом 27:8. Това са Божии думи. И това говори, че Бог и днес иска хората да го търсят. Псалом 27:8 казва така. Когато ти каза, търсете лицето ми, мое сърце ти каза, лицето ще търся винаги. Значи Бог идва при хората и казва, търсете ме, ще ме намерите. И въпросът е как откликаме към Божието Слово. Псалом 105:4 казва така. Псалом 105:4. Търсете Господа и Неговата сила. Търсете лицето му винаги. Виждаме тук нещо, което е важно да кажа. Търсете лицето ми. Не ръката ми. Много хората казах при малко. Търсят Бога само когато има някаква нужда. И едва не. Бог е добър, да. Бог се даде, обаче Бог се даде приема като Бог, който наистина като нашия баща. Не просто само като вие има нужда, но винаги наистина да бъдем откорени пред Господа. И така за смирението ще видят и ще се радват. И вие, които търси Бога, вашето сърце ще се съживе. Той идва да съживява. Без Бога човек е мъртъв греховете си. Идейки при Бога, Бог съживява и му дава живот. Слава да бъде на Господа. И важно е сега, за нас като християни, да търсим Бога не само в нуждата, търсим Бога винаги. Ще прещам, ако си още притча 8:17, още около 5 минути ще говоря, няма да говоря, но защото притча 8:17 казва така. Аз любя онези, които ме любят. И онези, които ме търсят ревностно, ще ме намерят. Що е към ти ми ще каза, ревностно търси Бога? Защото има хора, казват така, аз имам проблеми сега, ама ако Бог съмни проблемите му, тогава ще вярвам в Него. А ако не съмни, няма да вярвам в Него. Едва не си с Бога така, тук има, тук няма. Ще при Бога нещата са сериозни. Словото Божие каза, повярвай и ще видиш Божията слава. Първо стои вярата и после идва отгора. Евреи 11 ще казва така, а без вяра не е възможно човек да уди на Бога. Защото всеки, който е при Бога, трябва да вяра, че е Бог и Бог възнаграждава тие, които го търсят. Слава да бъде на Господа. Сега, притча 8:17, казахме това. Другата притча е 29:26. 29:26. Мнозина търсят благонетна управителя, но съдбата на човека е от Господа. Тук буквално казваме, не всеки търси високо поставение, но по-висок няма от Бога да видим. Така че когато оправяме на Господа, Бог е много добър да се мина всяка наша да ни помогне. Знам, че няколко сега така напредка само да прочитам. В 1 Петрова 5:7 Словото Божие казва така. Вече като Божи лица. Си Божи лица, той е нашия баща. И тук ни дава вече стигови взаимоотношения между нас, като баща и син, като баща и дете. 1 Петрова 5:7 казва така. И всяка ваша грижа, вложете него, защото той си грижи за вас. Всяка ваша грижа. Значи няма такова нещо, през което да преминаваш, за което той да няма отговор. Значи отговора на всяка грижа е в ръката на Бога. Сега хората в този свят, които не познават Бога, казват, така е било писано, така е била съдбата, така е била Орисията и затварят себе си. Разбирате ме, винаги има изходен път. Ако изглежда мрачно, тъмно, долната мрачна сянка, каквото Бог казва, Бог е същия. Сега Псалом 55 се казва така. Възлежи на Господ твара си и той ще подпре, не ще допусне покати праведния. Значи може би се, понега това може да твърде голям, но той каже, че се подпре, няма спокойно, няма се притесняваш. Виждаме, че в Словото Божие Бог ни дава уверение, че той е с нас. И той иска да опавим на Него, да следяме на Него, да викаме към Него и да очакваме от Него. Филипяни казва така, че така, не се безпокойте за нищо, но всяко нещо с молитва и молба, изказвайте прощението си на Бога с благодарение. И Божият мир, който никому не може да спане, ще пази сърцата ви и мисли представящи се. Виждаме колко ясно казва. Не се
Аз се познавам човек, който се безпокоил и да прави неща с безпокойството. Няма такова нещо. Може да се пресяваш много. Може да се безпокоиш. Може да плачеш, може да правиш много неща. Но това няма да промени ситуацията. Но ако се помолиш на Бога, има шанс да се оправят работи. Така че по-добре с вяра в Господа, да викаме към Господа и знаем, че Бог е добър и Бог е милостив. Сега, важно е да гледаме на Бога не само като един, който снабдява, но един, който спасява. Има сигурно стари завет, които може да прочетам. Изключителен се, когато бяха гладни, викаха към Бога, Бог им даде манна от небето. Когато нямаха вода, Бог им даде вода в ческанарата. Той винаги снабдява техните нужди. И днес Бог е същия и днес. Но Бог иска да отърсим, за да има спасение. Това е важно и сега. И сега, нещо, което е важно. Ако си тръгнал с Исус, ще започнеш да живееш като Исус. Това е важно Христоподобие. Не като този свят. Сега хората, които живеят в този свят, всеки има идеал, стандарт в този свят. Да бъде като този, да бъде като този, да бъде като този. А ние сме християни. Ние искаме да бъдем като Христос. И това става, когато следваме Христос, когато се опитваме да живеем пред Него. И виждаме, полека, да почнем да се променяме. Постъпваме така, както постъпва Той. Не така, както се постъпваме с нашите емоции. И имаме вече пример. Да, сега ще прочетеш, ще завърши, казва така. Защото на това сте призвани. Понеже Христос поставя за вас и оставя пример да последвате по Негови стъпки. Значи има вече първи стъпки, които са завърнени при нас. От нас иска да седим там, където е Христовите стъпки. Живота, който живее Христос, е пример за нас. И после първия 2 казва така. Това е вече последния си, който ще прочита. Който казва, че прибъда в Христос, него сам е длъжен да ходи както е ходил Христос. Виждаме тук, че говори, че когато прибъдем Господа, когато сме лозата пъчката, вече като седем Бог като нашия баща, ние сме Негови деца. Полека, стъпка в стъпка, Бог ще научи как да вървим, как да ходим, как да постъпваме, промяна характера, промяна поведението, промяна взаимоотношенията. Всичко това става, когато Бог е постоянно правил с живота ни. Нека Бог да нам благослови. Нека завършим сега. Свети небесни Татко, пред Тебе стоим Божия този час. Наистина, Божия днеска темата беше малко предизвикателна.